Здравейте! Ако сте родител на дете с дефицит на внимание, епилепсия, импулсивно поведение или екранна зависимост, във видеото ще ви покажем система за невротренинг, с която ефективно и забавно можете да стабилизирате и укрепите нервната система и поведението на вашето дете. Ако сте детски психолог, логопед или педагог, видеото ще ви информира за нов инструмент, с който значително може да увеличите ефикасността на вашата работа с деца с разстройства в поведението и концентрацията. Аз съм Деси от Brain Amigo и днес с Тервел. Здравей, Тервел! Здравейте! Ще ви покажем как се работи с мозъчни игри на вниманието. Невротренинг система, която упражнява мозъчната активност и концентрацията на вниманието. Системата се състои от електронен блок с инфрачервени сензори и тренировачен софтуер с игри. Игрите в системата не се управляват с мишка, а единствено от промените в възбудата на нервната система на детето. Сензорите на мозъчни игри измерват промените в кръвоснабдяването на челните дялове на мозъка и така системата разбира дали те работят активно или мързелуват и си почиват. Нали така, Тервел? Да, точно така. Промените в концентрацията на вниманието и възбудата на нервната система на детето управляват движенията на различни обекти в игрите. Например, за да излети самолета в играта самолет, Тервел трябва да е спокоен и съсредоточен в играта. За да не падне самолета в морето, Тервел трябва да поддържа стабилно състояние на спокойна концентрация. Всяко разсейване или силна емоционална реакция от страна на Тервел веднага ще спуска самолета надолу, по-ниско към водата. Във втория етап на играта Тервел трябва да приземи самолета на определено място и за определено време. За да успее да го направи, той трябва да успее да намали тази силна концентрация на вниманието, като се отпусне, успокои и насочи вниманието си не само към играта, но и към всичко останало в стаята или към емоциите, които преживява в момента. Тервел, какво ще кажеш да изиграем една игра? Съгласен. Ето. Слагаме устройството. Прикрепваме апарата към челото по този начин. Включваме апарата и избираме игра. Както виждаме, имаме няколко игри, които може да изберем. Избираме си играта живот. Лесна трудност избираме. Фокусът, който ще тренираме, е различен и в момента избираме затворен и отворен фокус за 1 минута на определен дял. Избираме си аватар. Кой аватар предпочиташ? На мен любимия ми е дракончето. Ето сега ще стигне. Ето го и дракончето. И започваме играта. Трябва първо да се концентрираме. Когато се концентрираме, дракончето излита нагоре. Всяко излитане се поощрява с точка под формата на различни птици. Минаваме второ ниво. Браво, Тервел! Благодаря. И в момента идва време за втората част на играта, в която трябва Тервел да се отпусне и да намали тази силна концентрация на вниманието. И получава точка, когато дракончето отива надолу.
Чудесно получаваме и резултата. Виждаме в първата част на играта, Тервил се е концентрирал и графиката съответно е нагоре. Във втората част, когато трябва да се отпусне, да релаксира, тя е под лилавата линия. И така, Тервел. Тренировките с мозъчните игри, да ми кажеш, помагат ли ти в училище и какво се случва, когато започнахме да играем с тези игри? Когато започнахме да играем, аз започнах да получавам повече шестици. Браво! Мама започна повече да се очудва от тези шестици, но аз съм най-радостен, че получих шестици по математика. Браво! Явно по математика преди не е било толкова лесно да получиш шестица. Беше малко по-трудно. Да, а сега как усещаш ученето, как се случва? Сега ученето е много по-лесно, защото започнах да играя и ставам все по-добър на него. Чудесно! Макар, че игровите упражнения с мозъчни игри не са специфично лечение за конкретни неврологични заболявания, нервотренингът с устройството стабилизира нервната система и я прави по-пластична. В резултат тя започва да регулира по-добре и по-адекватно възбудата си, съобразно изпълняваната дейност. Тази подобрена регулация на възбудата се отразява много добре на различни неврологични и ментални разстройства, които са свързани с прекалено бързи колебания в възбудимостта на нервната система, като епилепсия, например. Или пък състояния, при които нервната система не може да променя възбудата си адекватно и тя е замръзнала на едно ниво, например депресия. Това звучи ли много сложно, Тервел? Не. Ама нека да го обясним по-просто. Да. Например, за да може да заспи Тервел, възбудата на нервната му система трябва постепенно да започне да намалява. И обратно, за да влезе в състояние подходящо за учене, нервната система на Тервел трябва да поддържа устойчиво състояние на спокойна будност. Това изисква нервната система стабилно да поддържа възбудата си на едно междинно ниво. Тервел трябва да е спокоен, но и да не му се спи. Трябва също така да е буден, но и да не е напрегнат и тревожен. Невротренингът с мозъчни игри помага на нервната система да стане по-стабилна и да регулира възбудата и реакциите си по-адекватно. Това се отразява много благоприятно на неврологични и ментални разстройства, които пък се характеризират с прекомерна честота или сила на реакциите на нервната система към относително слаби дразнители. В тази група нарушения попадат състояния, като например епилепсия, депресия, дефицит на вниманието, слаб контрол на импулсите при деца и при възрастни, хиперактивност, избухливост, раздразнителност. Невротренингът с мозъчни игри е като фитнес за мозък. Той става по-издръжлив, по-стабилен и по-гъвкав. Подробно описание на невротренинг системата може да откриете, като кликнете на линка в описанието на този клип. При нужда от допълнителна информация, моля не се колебайте и се свържете с нас.